тази и тази. Да, много добре ми е известно. А ние сме възрастни хора. Ние знаем какво вършим. Той знае, че знам, тя знае, че знам, така че гледайте си вашата работа. Те всички си мислят, че много разбират от жени, а всъщност нищо не знаят. Била съм с достатъчно мъже, за да го знам. Добре, обаче ако Джон разбере за Деби Пол... Той знае! Той знае! Знае и нищо не може да направи. Ето това е Керол. Нейни снимки. Да, това са едни от най-добрите моменти. Предположих, че ще искате да ги видите. Така... And don't forget that there is someone around. And this is man can make. And it is something to Нещастието на нейното перманентно състояние. На всичко догоре имаме едно свръхнещастно бебе. Толкова нещастно, че предпочита по цял ден да спи. Но ние сме най-нещастното семейство на... I guess I got